thank you very much за предното видео. Щом сте лайквали и сабскрайбвали, сега ще има ново. И ще е за нова дума. Това вери. Всички много използват, всички много го знаят, ама има и други думи. Сега ще ви покажа как да заместим very. Като почваме от първата, very big. Значи нещо, като е много голямо, просто можем да кажем huge. Страхотна дума, много по-шик. Добре, научили сме как да казваме, че нещо е много голямо. Малко е обратното, ако нещо е много малко. Тогава по дефолт ще си кажем very small. Ама не така. Ще кажем по-добре tiny. That's a tiny bottle of water. След този жалък опит за британски акцент ще минем на следващата дума, която е very good. Ама вместо да кажем very good, просто можем да кажем amazing! Така ще определим, ще звучите много по-добре. Ще ви дам и една сейф дума, която е lovely. Буквално нея може да използвате в всеки един момент, във всеки един контекст. Особено ако, например, нещо не ви е харесало и те ви питат за мнение, просто може да кажете lovely. Ако пък наистина нещо ви е харесало, пак може да кажете lovely. По всяко време я използвайте, страхотна дума. Така че, лайквайте и сабскрайбвайте, ако искате още такива видеа.